Здравейте, приятели! Каня ви на шестото издание на Академия Заедно за обучители, като първият модул започва на 21 и 22 март. Съвсем скоро. Един цял уикенд, посветен на невидимата част на преподаването. Тази част от нас, която създава средата, създава условията, създава атмосферата, кани, вдъхновява. Ако ние не знаем как да се погрижим за себе си, за собственото си състояние, за собственото си вдъхновение, за начина по който ние можем да заразяваме, за нашия вид неутралност и осъзнатост, за това колко всъщност сме въздействащи и колко и не сме въздействащи, докъде се простират нашата роля, какви са нашите отговорности в институцията, в която сме, на етажа, на който сме, в ролята, в която сме. Как да се предпазваме от бърнаут, как да водим групи, така че да сме свързани напълно с групата и с себе си, така че да се случва едно живо водене на процеси. Ще се докоснем и до ръководството на доктор Лозанов и доктор Гатева, създателите на метода Сугестопедия. Цялото обучение на Академията е през призмата на метода Сугестопедия, като първата част е точно тази невидима страна, в която ние обработваме емоциите, психиката и тялото си, така че да можем да застанем цялостни, пълноценни, пълнокръвни в преподаването. И да можем да бъдем психохигиенни и да знаем къде са границите на нашето въздействие, на нашата неутралност и на възможността ние да бъдем ролеви модели. Всеки един модул дава различна перспектива. Първият е точно тази сплав, която се преплита във всеки един модул, и макар че всеки един модул може да бъде покрит отделно, така или иначе, когато е в цяла прогресия 6 месеца обучение, всеки един модул участва във всеки един. Тоест по метода Сугестопедия всичко е направено като холограма. То се случва по един естествен начин. Следващите модули са свързани с това как да представяме, да презентираме запаметяващо съдържание, така че да активираме фотопаметта, така че да създадем допълнителни невронни пътеки и да активираме учениците, те да бъдат co-creators или създатели в процеса на учене и запаметяване. Като това е разгърнато в два модула. Единият е семплите рисунки, един нов език, който създава съвсем ново метафорично нещо като нов език, който създава нов начин на изразяване, нов начин на невронно мислене и помнене. И в табла, визуални материали, всякакъв вид емоционално-визуални стимули. Така че следващите два модула са свързани с визуалното и изобразителното, с визуалното мислене. Единият от модулите, може би така най-дълбокия и най-обожавани от всички, е свързан с терапевтичните подходи, които всъщност не са директно терапевтични, но те създават един добър контейнер за нас като преподаватели. Те могат да ни бъдат един голям ресурс, ако водим по-големи групи или деца с по-силни емоции, така че да можем да регулираме средата по един съвсем незабелязан начин, без ние да бъркаме нашите роли. Тоест ние можем да останем учители, без да се объркваме с идеята да бъдем терапевти, но самите техники, които се предлагат, имат такъв вид въздействие, което дава възможност децата да се чувстват по-сигурни, много по-ресурсно, имащи възможност да изразят емоциите си в едно сигурно пространство, без това да губи време на преподавателя. Един от модулите засяга игрите. Предпоследния модул засяга игровите модели, игровата култура, всякакъв вид игри, включително и ролеви, включително импровизационни, така и дидактични и недидактични. Всичко това е през метода Сугестопедия. И последният модул включва писане и създаване на авторско съдържание през призмата на Сугестопедията.
Като също имаме и засегната частта докъде и как новото време и изкуственият интелект са допустими в този вид архитектура и дизайн на ново съдържание и къде е психохигиенната страна, къде е границата. Така че кандидатстването за тази академия, която е 6-та година подред, започва да тече и първият модул стартира съвсем скоро на 21 и 22 март. Можете да се свържите през сайта, през контактите, за да кандидатствате за академията, тъй като само 5 човека могат да влязат в нея и има възможност за хибридно включване, както на живо, така и онлайн, което е богатство и дава много свобода. Дава възможност за много обмен с много прогресивни хора, търсещи, намерили, продължаващи да търсят. И имаме възможност да продължим общуването в една мини-общност на академията, в която всеки може да поставя свои въпроси, предложения, теми, обмен на идеи и винаги може да получи обратна връзка с много подкрепа и обич. И така, до нови срещи. Надявам се да се срещнем съвсем скоро на живо, дори и онлайн. И до скоро!